го таблета. Сега го стартирам. Не видите колко време стартира. Така почва. Мали. Quad Core A9 Mali 450 8 cores. 8 core. 8 ядра на видеокарта. Ромът е Honda V975M by Sten 1983, най-стабилният ром за този таблет. Обръщам настрани. Защото принципно съм го натварял с доста програми, но иначе освен да стартира по-бавно, 52 секунди за 52 секунди стартира. Освен това нещо, друго забавяне или лагване или нещо подобно, като разминаване в очакванията няма да имате. Така, стартира. Така да дръпна само. Така. Сега да проверим GPS-а. GPS-а с тая програма CG, която ви казах, не върви. Но с Google Maps няма проблем. Ето Google Maps. Google Maps върви безпроблемно. Аз това е право стъпка. Карта ви давам без пари, защото според мен май няма вграден GPS, което за вас може би е сериозен минус, но една карта от 32 гигабайта мисля, че ще реши този проблем. Така позициониране точно тук. Крушари, не знам да се чете. Крушари, много лоша камера на телефона ми. Иначе камерите му са, предната е 2 мегапиксела на таблета, задната му е 5 мегапиксела, снима с Full HD. Задната, а предната са 720p на видеото. Така, програмата работи. Сега ще ви пусна Google Earth. Ето е Google Earth. Така, Lucky Patcher, Freedom, двете програми стартира. Между другото има виртуална памет 3 гигабайта добавена. Това е таблет. Ето, намиране. Close. Така, намерене. Google Earth. Няма видим какви опции има. Maps, Google плюс фото, Google Drive. Така, нищо интересно няма тук. Педагогика, колеж, Тервел. Тук намира най-близките точки с достъп. И с тази програма работи. Я да видим тук това позициониране. Ето намерене. Да видим София. София, България. И София се открива. Няма проблем. Само проверя тук една друга програма изтеглих с GPS. Така, Find Places, Current Location. Current Location. Level Get GPS Code Not Found. Просто няма GPS вграден, това е, затова ви давам картата като екстра. Но през Wi-Fi си има GPS. Location Positioning се нарича. Може би знаете. Така. Друго е тая програма, искам да ви покажа. Freedom. С тая програма може да отключите вградените покупки на което и да е. На смисъл не е на 100% от програмите, но да речем 70-80% от програмите, които не са хард, които не са твърде онлайн базирани. Сега примерно на Ultratext. На Ultratext това е добавка към месенджера. Facebook месенджера. Сега ще видите как ще отключа с тая програма. Как ще отключа вградените покупки. Ето е.
Така, сега се стартира. Сега ще затворя, че може би уж не са отворени много програми, но тя е все пак хакерска програмата и не работи на 100%. Няма гаранция, че всички програми ще работят с нея, но ако имате късмет, това, което ви интересува, може и да го хакнете и да купите всички неща без пари. Сега ще ви покажа тая как ще се купи. Тая се направила, но защо така не става? Чакам я. Или да ви покажа друга ли? Да не е тая, това надали ви интересува. Ще ви покажа Adobe Acrobat. Примерно, може да ви върши по-добра работа Adobe Acrobat. Adobe Acrobat. Ето го Adobe Acrobat DC. DC, да. Така. Welcome to Adobe, Export Tools, така нататък, Continue. Mobile Link, Turn On. Sign in. Така, тук какво беше? Mobile. .bg. Така. Паролата може би съм объркал. Не, няма да се логвам тук. Така. Home. Organize Pages, Comment, Document Cloud, Settings. Usage Data, Autonomy, Document Cloud, Location, Internet Storage. Така. Искам да се логна. Sign in. Паролата. Така, да тая парола, защото много неща имам. Много акаунти, много нещо. Да, тая паролата, добре. Така. Баулинг. Откъде бяха покупките обаче, не съм сигурен. Home. Да, на Home. Document Cloud. Аз май съм отключил вече тая програма. Да, съм отключил. Нищо за купуване няма в тая. Така. Я видим някоя друга програма да ви покажа как да направите. Коя е друга? Subway Surf. Тая е игра. Примерно. Сега ще ви покажа как да купувате много от нея. Каквото си искате. Ето я. Така зарежда. Сега.
Tap to play. Спираме Tap to play. Даваме на Settings. Country, Monitor, така глупости. Home. Пак Settings. Така. Сега ще направя така, че да ме хванат. И тя пък за първи път стартира тази игра. Ще трябва да разцъкам малко. Fresh Moves, така. Ще трябва да изчакате малко, просто. Така. Така, сега ще направя така, че да ме хванат. За да видите как ще отключа няколко ключа. И там разни неща. Сенът ви не знам колко е голям, но със сигурност ще я хареса така. Сега виждате тук, че мога да купя 5000. Купувам ги. А трябва да свържа с Facebook. Ще се свържа. Така. Така, свързвам се. Така, с Facebook. Така, окей. И така сега. Unlock Dino. Нещо съм отключил. Така, сега. Ето, тук може да се купуват. Давам най-долу за най-много. Или къде да дам? 650 ключа. Първо трябва пари да купя. Монети. 300. Ето. Не, всъщност друго направих. Съжалявам. $12 200 000. Не става. Не знам, нещо явно се е баннали тази програма, както и да е. Надявам се с вашите програми да стане. Ако искате, може да сега да отворя много програми, да видите как върви. Спираме тази програма. Тази програма трябва да се спира, ако искате да ползвате Google Play. Така, сега ще отворя колкото се може повече програми. Отдолу как отбата. Отварям. Така. Anto Benchmark сега ще ми направи тест. Да видите, мисля, че имам вече тест, който съм правил. Така. Сега ще направи теста. Да го видите. Малко ще се забавим тук, но поне сигурен, че всичко е наред. Много кофти камера е просто на телефона. Не може да снима добре. Поне ще видите резултата и ще ви направя снапшотове от
характеристиките. Snapshot от самата програма. От самия таблет, т.е. %. Надявам се до 2-3 минути да свърши. Че става много дълго това видео. %, 40%. Последно, като го проверях таблета, беше 26 000 на тая програма. Толкова е и Nexus 7 2013. Той е, както знаете, марков и класен таблет, но е значително по-малък и като параметри е принципно по-слаб. Видеокарта му е по-слаба, но не знам защо имат същите характеристики. В смисъл като същия резултат, т.е. в тази програма. Характеристиките са, но т.е. са по-стабилни на нодата, са и дисплей е по-голям, и паметта е повече, както с тази 32 допълнителна карта с памет. Сега ще видите, ще направя снимки от програмата, да видите, че вградената е 32, да видите всички характеристики как са и ще ви ги пратя. Така. Дисплей 2408 на 1536. Ретина дисплей. Мога да го увелича, да се вижда повече, но просто с този телефон, с който снимам в момента, ако увелича на осветеността на дисплея на таблета, почти нищо няма да се вижда. Мога да го завъртя и така. Тук много свети. Графичната му карта е доста добра, 8 ядрена. Мали 450. Няма съм до сега проблем с игра да ми върви на по-малко от високи настройки. В смисъл, нито забил, нито нищо. Просто изтрих асфалта, иначе можеше да покажа асфалт 8 как върви. Не знам, може би съм ви ще остане очарован от таблета, го ползва за гейминг. 25 000, защото бях отворил няколко програми. Сега ще направя снапшота. Няколко снапшота. Така. Детайли. Така, ждам назад. Инфо. Снапшот. 32 бита. Снапшот. Снапшот. Това е. Тест 26, тук се виждам 25, 635, колкото и на Nexus 7 2013. Втората версия на Nexus 7 инча таблета, той е малкият Nexus, Asus Nexus. Така, друго, какво да ви settings да покажа, че Android е същия. Така, рултнат е, само да момент да ви покажа, че е рултнат. Така, но къде е програмата за рулта? SU, ето е SU. Super SU Pro, дори е Pro, кракната. No apps configured. Така, Logs. Виждате тук колко програми. RAM Expander. Сега ще ви покажа тази програма. Вижте тук какво пише RAM Expander. 4000. Сега ще ви направя снапшот. Сега ще ви покажа програмата. Има, вижте колко RAM има. VMM Free 297 има свободна видео RAM памет. Общо 3 ГБ виртуални. Може да се увеличи на 4 виртуални.
вградените са гигабайт и половина, защото 500 мегабайта са резервирани за видеокарта. Общо са 2 гигабайта RAM. С тази програма може да увеличите на още 4, стават общо 6 гигабайта. В момента съм сложил само 3, защото тези гигабайти, които са за виртуалната памет, се резервират само за нея и не могат да се ползват за друго. Тоест я деви от вградената или от карта. Всъщност съм пуснал сега от карта с памет. Там съм добавил този файл за виртуална памет. И общо има 4.47. 4.47. Тотал видео 4.47 ще направя един снапшот. Така. Друго, какво да ви покажа? Какво може да ви заинтересува? CPU Spy, това ще го пусна. Ето да видите колко процесора, как върви процесора. Ще направя един снапшот. И това е. Сега ще ви пратя видеото и снимките. Чао и дано всичко, да останете доволен и да направим сделката.